Mazda CX-5, като чисто нова, все едно, че излязла от магазина на 23 000 км, реални, могат да се проверят в Mazda. Карали сме преди една година като втора резервна кола, обаче никой не я кара. Имаме няколко коли и за нея няма време. И затова я продаваме. Някой друг да й се радва. Колата е уникална, няма дръскотинка по нея. Както е излязла от магазина. 23 000 реални километри, бяла перла. Джанти, гуми, всичко е чисто ново. Джанти, гуми нови, Йокохама на 23 000 км. Погледнете, свети, светулка, все едно, че излиза от магазина. Така, сега ще ви покажа отвътре. Има уникална музика. Кожен салон, уникален, уникални материали са направили Mazda. Това е един от най-здравия джип. Имаме един познат със същия двигател 2.5, който е на 250 000 км го кара човекът, до сега не му е направило никакъв проблем. Уникална музика. Не се виждат много хубаво. Всякакъв вид копчелъци, дистроници, следени на ленти, каквото се сетите, всичко го има. Всякакви копчета, дори не ги знам за какво са, защото не сме я карали. Не съм я карал колата, е на 23 000 км. Има къде да се провери, уникални материали. Вози като лодка колата, не вози като джиповите, вози като лека кола. Не извъздушно качване, което е по-добро. Да ще ви покажа и отзад. Не изсядано. Не изсядано в колата. И дам малко. Тук се вижда най-добре. Широка, огромна, висока, уникална кола.